Ретена контролера RC2 с монитора, който ви казах и ви споменах за него. Отваряме го него. За този вид дистанционни има различни аксесуари или от сайта на DJI, които са малко по-скъпи, разбира се, или може да ги намерите в различни китайски сайтове, като Temu, AliExpress и тем подобни, които предлагат доста варианти на аксесуари за този тип дистанционни, като протектори отгоре, допълнителни антени. Чрез натискане на Power бутона веднъж проверявате заряда на батерията на дистанцион, в момента на 2 чертички. Тук имаме допълнителни антени, които са за по-голям обхват. Ето така, може да си ги направите както искате. И се сгъват също. Бутони за движение на камерата, надолу, нагоре, наляво, надясно. Бутон за запис на видео, бутон за фото директно, без да сменяте режима. Имате режим за прибиране на дрона и този бутон, който е с 3 опции: Cinematic, Normal and Sport, който зависи на който сте го сложили. Има различни функции дрона.